Господин Стюарт, какви са наблюденията ви върху съдебната система в България? Следите този процес отдавна. I'm very optimistic about the future for the judicial system in Bulgaria. Изпълнен съм с голям оптимизъм по отношение на бъдещето на съдебната система в България. We have had an opportunity to work directly with 36 local court operations in Bulgaria. Имахме възможност да работим с 36 местни съдилища в България. And we find the judges and the court staff and the communities really very motivated to improve. И нашето наблюдение е, че както съдиите и съдебните служители, така и общностите в България са много мотивирани да подобрят своята работа. We've been working with the Supreme Judicial Council recently on the whole idea of court improvement, and they have accepted that idea. Напоследък работим много активно с Висшия съдебен съвет по идеята за подобряване работата на съда и те приеха тази идея. And they intend to support efforts of courts around the country to continue to improve. Тяхното намерение е да подкрепят усилията на други съдилища в страната, които да продължат да усъвършенстват работата си. We have worked a great deal with training of judges and court staff. Работихме много и за обучението на съдиите и съдебните служители. We started as an organization that provided training directly. Започнахме като организация, която директно предоставяше обучение. And we have moved on to seeing the growth of the National Institute of Justice as the premier, the best judicial training institution in all of Eastern Europe. След това видяхме развитието на Националния институт на правосъдието като една от най-добрите обучителни институции в Източна Европа. There are very solid training programs for the new judges and the new prosecutors coming into the system. Има много солидни програми за обучение на млади съдии, които навлизат в системата. And there are growing continuing education programs for those who have been in the system for a while. Също така съществуват и програми за текущо обучение на съдии, които вече са работили известно време в системата. And in the past year we have also been working with prosecutors on efforts to get prosecutors better trained. През последната година работим също така и с прокурори, като им помагаме в техните усилия да обучат по-добре своите прокурори. And we also find them very eager and very willing to find new ways to do things and to do their jobs better. И също смятаме, че те са така много активни и нямат търпение да открият новите начини, по които могат да вършат по-добре своята работа. Забелязах, че и днес има сериозен интерес към това, което правите. Провежда се и в София такова обучение, такава среща. Специално съдът и обществото, как могат да вървят заедно? I think the Bulgarian judges and court staff have begun to realize that they do not exist solely for their own sake, but they exist to serve the communities. Мисля, че българските съдии и съдебни служители вече започнаха да осъзнават, че не съществуват така сами за себе си, а съществуват за да служат на обществото. The partnerships that develop between organized groups in a community and the court are extremely important. Партньорствата, които се създават между гражданските групи и организации и съдилищата, са изключително важни. So for the future, these relationships can continue to help the courts improve their outreach to the community. И за в бъдеще тези взаимоотношения може да продължат, за да помагат на съдилищата в тяхната работа с обществеността. And in turn, as the community knows more about the courts, it holds the courts more accountable to higher standards. И на свой ред, когато обществеността е по-добре информирана за работата на съдилищата, тя може да ги държи
по-отговорни за техните действия. We have tried to stress with all the courts we work with how important it is for the court to reach out to the community and inform the community and involve the community. През цялото време се опитвахме да подчертаем пред съдилищата, с които работихме, колко е важно съда да работи с обществеността и да я включва във всички свои действия. А специално имате ли наблюдение за неправителствената организация в Разград, която ръководи Георги Милков? Той е домакин един вид тук, доста активен. Къде е всъщност неговите успехи? The United States Agency for International Development has really been very pleased with the grants we have given to the NGO Center in Razgrad. Американската агенция за международно развитие наистина е много доволна от проектите, които е финансирала тук в Разград. So of course that reflects very well on Georgi and his entire team. И това, разбира се, важи и за Георги, и за целия му екип. We chose this organization by a process of very stiff competition for awarding the grants. Ние избрахме тези организации чрез един много стриктен процес, състезателен процес. And because they performed well on the first grant, we had confidence in them and we have given them other grants. И тъй като те се проявиха, свършиха много хубава работа по първия си проект, който финансирахме, ние бяхме убедени, че ще продължат така и финансирахме и други техни проекти. And this is almost a classic story of a successful non-governmental organization taking an idea and helping it grow. И това е един почти класически пример за неправителствена организация, която взима една идея и я развива до край. They experimented with how to develop the right kind of court watch program and put it in place in one court. Те експериментираха с програмата за наблюдение на съда и с нейното приложение в съда. When it worked well there, they expanded and they were able to put it in place in 5 different courts. И когато видяха, че тя работи добре, те разшириха работата си и я приложиха в още 5 съдилища. В началото Then they were able to take all that know-how and put it together and begin to train other organizations so it can spread around the country. След това те успяха да вземат това ноу-хау, да обучат и други хора и организации и да разпространят идеята в цялата страна. В началото имаше недоверие към това, което те правят, даже имаше съмнение, че едва ли не това е несериозно. На какво се дължи? Може би на консерватизъм, може би на недоверие към неправителствените организации? I think there is sometimes always a little antagonism between an NGO and an organization that they are involved with watching. Мисля, че по принцип съществува понякога един антагонизъм между неправителствената организация и съответната структура, която те наблюдават. It takes some time for the courts to realize that a watcher is not necessarily an enemy. A watcher is someone who can be constructive and help them improve. Съда има нужда от време да осъзнае, че наблюдателен не е непременно враг, а е някой, който може да му помогне да се подобри, да подобри работата си. To watch into themselves, to help them Yes. at themselves. So and it's not just Bulgaria, it's everywhere in the world. When a court watch program starts, there's a degree of trust that has to be developed. И това не важи само за България, това важи за целия свят. Винаги, когато започва да се разработва такава програма за наблюдение на съда, трябва да се развие една степен на доверие. Медиите от друга страна са сериозен коректив в всичко това, защото те следят отблизо различни фрапиращи процеси. Yes, I agree with that completely. Съгласен съм напълно с това. А можем ли да откроим един-два основни проблема, които има българската съдебна система, които ако се коригират, биха се променили доста по-бързо нещата? Най-големият проблем или може би два?
to begin with, the judicial system in Bulgaria is really not all that bad. Като начало, по принцип, съдебната система в България въобще не е толкова лоша. There has been a comparative study of the way cases move through the court system in other European Union countries. Има едно проучване за движението на делата в съдилищата в другите източноевропейски държави. And in Bulgaria, it shows that the results show that it ranks about in the middle. There are some countries that are faster and other countries that are a lot slower. Резултатите показват, че България в това отношение е някъде по средата. Някои страни се справят по-бързо с делата, други по-бавно от нас. So there are certainly continuing challenges. И със сигурност съществуват все още предизвикателства. And one of them you heard in the discussion that we just listened to in the conference here has to do with facilities. И едното от тези предизвикателства, за което чухте и по време на дискусията тук на конференцията, е свързана с съдебните сгради. There is a huge difference in the quality of courthouses in Bulgaria. Some are really quite good and others are very, very poor. Разликите между съдебните зали в България са огромни. Някои от тях са така доста бедни, други са в по-добро състояние. If you have 10 judges and only 2 courtrooms available, obviously it slows the process down because when a hearing has to take more than one time, there's a long period before it can be heard a second time. Когато разполагаш с 10 съдии и само 2 съдебни зали, това очевидно е пречка, защото когато едно съдебно заседание трябва да бъде повторено, очевидно това отнема много дълъг период от време, докато второто съдебно заседание се случи всъщност. Има и примери обаче, когато съдебни дела се забавят повече от 10, дори до 15 години, след което губят давност. И не винаги причините са в съдебните зали и липсата им. And not always the reasons are into the courtrooms and the lack of courtrooms actually. I don't know of those particular cases. Не знам за такива конкретни случаи, не съм чувал. But I think it's true in every court system that sometimes there are cases that are not handled correctly. Но мисля, че важи за всяка една съдебна система, че понякога има дела, които не се гледат по най-правилния начин. And that's where good administration and good training come in. И тук трябва да се намеси доброто администриране и доброто обучение. You hope that the people become more and more capable so that just does not happen. И да се надяваме, че хората ще стават все повече, все по-способни, за да не се случват повече тези неща. But I think in every legal system in the world, sometimes cases take much too long a time. Но мисля, че във всяка една правна система в света понякога делата отнемат много време. Да бъдем оптимисти. Let's be optimistic.